Здравейте, казвам се Анна Василева и съм от България. На 51 години съм. Повода да дойда в тази клиника и да се оперирам беше една моя позната, която каза, че нейният брат се оперирал при доктор Хасан с прекрасни впечатления и резултати от тази операция. И аз реших да се доверя. Той се обади на Джави. В същото време Джави ми звъна. Сигурно, може би в продължение на 2 часа си говорихме с нея. Все едно до вчера сме били заедно някъде на разход. Като приятелка, която я виждаш, но не е при теб в момент. Страхотна, прекрасна. Думи нямам, за да си изкажа колко велик човек е и колко добър човек е. След което направихме вече датата, определихме. Подадах и документите, които трябваше да се дадат, за да ме чака трансфера. Докарах ни тук в болницата, направих изследванията, всичко беше наред, което беше радващо за мен. И се оставих вече в екипа на доктор Хасан и всички хора, които работят за него. Прекрасни. Като се започне от хората, които се грижат за нас, до сестрите, а пък за доктора малко суперлативи мога да ползвам, за да го определя какъв човек. Той е прекрасен, възпитан, професионалист, направи много за мен, за което съм благодарна на всички. Благодаря ви!